За щастие се разминахме, holy moly, какво става тук? Има повече коли, отколкото някога съм виждал в Need for Speed. Дами и господа, здравейте и добре дошли обратно в Need for Speed 2015. Днес направим ето тази невероятна Honda NSX. Това е една легендарна кола и честно казано, изключително трудно ще сложа каквито и да е aftermarket части по нея, тъй като това е една легенда. Една легенда, която в близкото бъдеще просто ще е може би най-търсената колекционерска кола. Просто няма дума, която може да опише тази кола. Това е японското Ferrari. И просто погледнете я, смисъл, тя изглежда уникално. За някой от вас може би изглежда грозно, но за мен, защото за автомобилните пюристи, това е невероятна кола. И ако имах Honda NSX, бих я оставил или напълно стокова, или с Rocket Bunny Body Kit. Погледнете как изглежда само този Body Kit. Смисъл, това е... този Body Kit изглежда невероятно. Та ще го сложа на колата в момента, тъй като искам да правя нещо като Time Attack кола, Time Attack Honda NSX, и за целта искам първо да оправя малко стенса, защото в момента е трагичен. Просто вижте къде са прибрани задните гуми, това е много гадно, много грозно. И предните гуми не могат да се преберат повече, окей. Добре, нека оставим предните гуми така. И оп, имаме канарди, нека сложим канарите, нека сложим всички възможни циркуляции по тази кола. И също така, нека никакви огледала имаме, въпреки че стоковите фабричните огледала изглеждат достатъчно добре. Не знам, чудя се дали да не сложа тези. Нека сложим тези, тъй като това е Time Attack кола. Искам всичко да е възможно най-леко и holy moly. В смисъл, погледнете тази задница. Погледнете тази задница. Това изглежда невероятно. И какво може да променим всъщност? Не може да променим почти нищо. Така че знаете ли какво? Преди всичко, искам да ви покажа всички чаркуляци за тази кола, така че ще махнем бодикита за сега и ще разгледаме всички отделни чаркове. Да, имаме някаква броня, която е съвсем леко изменена. Реално е по-издължена. И имаме опции за капак, което е nice. Имаме тези две опции, които са... Окей, в смисъл, това е добра опция. В смисъл, това е нещо, което бих сложил на колата си. Нека видим какви калници има. Има това леко раздуто нещо, което не е лошо. Махани страничния мигач, което е малко незаконно. Нека видим и задните калници. Това изглежда странно. Нека го сложим все пак, да видим как изглежда целият Advanced Kit. Предполагам, ще имаме само една, опция на задната броня, на адванските, която слага тези алуминиеви неща на самата броня, за да може пламъците породени от нашия антилаги да не прогарят бронята. Трънклит. Това е нещо интересно, за което не съм сигурен. Какво подявалите трябва да е това? Нека го сложим, интересно ми е какво е това. И някак да сложим спойлера, което е малко странно. Та просто запушва самия спойлер, а? Това ми е малко странно. Не, това е всъщност... Додолу виждам решетка, не знам, не мога да бъда сигурен. Нека видим какви стопове има. Бой, в смисъл има тези LED неща. Има тези LED неща по колата, в смисъл тези LED стопове са уникални на всяка една кола. И да видим праговете, само тях не прегледахме. Този Advanced Kit не е лош, но не е нещо, което бих сложил на колата си. Нека видим какви сплитери има. Имаме същите нормални сплитери и изобщо мисля, че е това. Нека сложим всъщност целият Advanced Kit и да го гледаме. Колата не е лоша, но изглежда малко странно. Изглежда по-скоро фабрична трак версия на NSX, отколкото нещо, но ей, не е лоша. Добре, сега, нека да разкараме всички тези чаркове и да сложим Rocket Bunny Body Kit-а, защото това е нещо, което искам на своята кола. Също така, нека да я снижим, да изкараме, задните гуми на страни. Не искам предните гуми на страни, смисъл, това е адски грозно. И по-скоро заприличва на дрифт кола. Добре, сега да сложим канардите и би трябвало да сме почти готови. Нямаме други опции, освен за колелата, които след малко ще променим. Дори нямаме опции за ауспуха, което е малко кофти. Исках да имаме опции за ауспуха и за спойлера. Смисъл, тук няма почти нищо. Имаме саунд система, която е мех. Никога не я ползвам. Добре. Сега, нека да изберем едни хубави джанти за тази кола. Вече имаме надписани гуми отпред и отзад и ето така изглеждат нашите колела. Смятам, че изглеждат достатъчно добре в сегашната си конфигурация. Не съм сигурен все още за златистия цвят,
но исках нещо малко по-различно, тъй като от край време ползваме само черно, бяло и такива цветове. Та, исках да поразнообразя малко и нещо, което забравих да покажа всъщност е този бодикит. Да, имаме втори бодикит, който е още по-страховит, още по-тайм атак и не съм сигурен дали искам да го сложа. Една частица в мен иска да го сложа само заради предницата, защото погледнете тази кола. Мисля, Стенс е ужасен в момента. Предните гуми са толкова малки в сравнение с калника. Ако сравним предните с задните, просто разликата е огромна. Докато при това, това изглежда една идея по-смислено и честно казано искам да видя как изглежда този бодикит. Та нека го хвърляме на око и ако задницата ми хареса, о бой! Смисъл, да, този бодикит отива на колата ми. И мисля, че може да променим стоповете. Не, не може да променим стоповете, за съжаление. Но просто погледнете тази кола. Holy moly, това е едно истинско трак чудовище. Това е едно истинско тайм-атак чудовище. Нека изкараме предните гуми. Айде по-напред и да приберем задните. Примерно е така. Малко кембър, но полезен кембър. И о бой, смисъл, това нещо изглежда много интересно. И между другото, неотдавна бях попаднал на една Honda NSX, която е преправена и тази задница реално не свърша така. Няма тази форма на супер кола, ами е нещо като хетчбек и изглеждаше изключително интересно. Познайте какво, вече имаме дизайн и ето така изглежда той. Всъщност имаме два дизайна. Два дизайна, които искам сега да ви покажа и не съм сигурен кой от двата да избера. Едне е ето този по-прост чек дизайн и другия е малко по-тайм атак. Виждате, предните панели са направени от карбонта. От тези двата, честно казано, аз клоня малко повече към този. Но искам да ми кажете в коментарите кой от тези два дизайна ви хареса повече. А сега, смятам да остана с ето този и чакам вашето мнение долу в коментарите. Нека да излезем да чуем как звучи фабрична, а след това с всичките апгрейди. Може би за някой от вас това е прекалено. В смисъл да направя подобни неща на такава класика. Но спокойно, това е игра. Ако имах такава Honda NSX в реалния живот, аз нямаше да е пипна, ще я да оставя напълно фабрична и да се спукам от каране. Смисъл, това е една легенда и о бой, смисъл, този Skyline ще да ме връхлети толкова жестоко. Ще я да оставя напълно фабрична, защото това е, може би, най-добрия период на японското инженерство. Просто тук всичко е правено за шофьора. И именно това е периода, в който Honda се състезава пряко с Ferrari. Защото Ферари тогава е в много голяма криза и не прави кой знае какви коли. И Honda тогава се намесва и ни дава ето това чудовище. Това чудовище, което е легенда. И ще става още по-голяма легенда с годините, ако това има някакъв смисъл. Това са вече едни изключително редки коли и нека всъщност да отидем тук в тунела на звуците и да чуем как звучи. Да, сега ще замълча и ще ви оставя с приятните звуци на този V6 двигател. Ето това е макс апгрейдната ни кола. Ускорението от 0 до 100 става за 2,19 секунди. Четвърт милята е за 9,33 секунди с 254 км в час, което е доста добре. Топ скоростта ни е 370 км в час, а мощността ни е 869 конски сили. А сега за настройките, нека увеличим налягането на предните и задните гуми с една идея да увеличим Steering Response и Steering Range, също така да изключим Drift Stability Assist-а, да сложим, не, всъщност нека не слагаме или да, нека сложим Launch Control, да заключим диференциала примерно ето до толкова, също така малко повече Downforce Tech, това е Time Attack кола, примерно ето толкова смятам, че е добре. Brake Bias ще е може би една идея повече и ще е една идея по-напред, примерно е така. Също така, Handbrake Strength ще го сложим на малко по-лек
И също така ще направим окачването на ID по-твърдо и свои баровете също. Нитро, ще сложим нитрото на сила както правим и смятам, че това е всичко. И ето така звучи нашата Honda NSX. Много хора казват, че V6 двигателите не звучат добре. Но, това е един специален V6 двигател, който звучи прекрасно. Там между другото, любимият ми V6 двигател към момента е двигателят на Alfa Romeo Giulia Quadrifoglio, който е 2,9 литров V6 двигател с 510 конски сили, който звучи феноменално. В смисъл, този двигател е повече Ferrari, отколкото всичко друго. Защото Ferrari имат пряко действие в тази кола и честно казвам се надявам да я има в Need for Speed 2017. Тъй като ако просто погледнете тази кола, в смисъл управлението на тази Honda е нереално, в смисъл тя е толкова точна и послушна, в смисъл всеки момент имам чувство, че мога да променя посоката, даже прекалено много, как се нападе малко, но имам чувство, че това е една свръх балансирана кола. Дори за дрип, дори за грип, защото мога постоянно да променям посоката, независимо с каква скорост се движа. Просто сега ще ви покажа, ще засиля много на този завой и в смисъл easy stuff, просто километри дрифт, не чак толкова грипа, колкото ми се искаше, но това може лесно да го оправим с малко повече downforce. А в момента се намирам преди това спирен състезание Red Lines, което никога не съм играл, поне не си спомням да съм играл. Това е на един малък остров, който виждате в момента и това е едно много интересно състезание. Нека видим за какво става въпрос, тъй като прегледах самата писта и ми се стори бая трудничко, но оп, в смисъл това е MGGTS, тя да го батория съм брутално. Но за щастие се разминахме, holy moly какво става тук, в смисъл. Има повече коли, отколкото някога съм виждал в Need for Speed. Нека да дадем the full enchiladas на тази кола, the full empadatas на тази кола и да видим за какво става въпрос. Тази хондичка е много готина за каране. В смисъл, както споменах по-рано, тя е много маневрена, много бърза и не мисля, че е идеална за такова натрупано, в смисъл за такова на гъчка на състезание. Holy moly, колко макларана имаме тук. Имаме два еднакви макларана. Оп. За малко. За малко ще я да изкоча извън пистата, но това е спринт състезание и половина. Мисъл, ето това искам от Need for Speed. Повече такива спринт състезания. Мисъл, това е едно наистина добро спринт състезание, защото има достатъчно бързи коли, които се състезават достатъчно бързо. Защото тук има три еднакви макуара на какво стават тук по дяволите. Holy moly. Защото те 570 S-а навсякъде. Навсяко едно състезание. Къде сме тук надясно? О, това беше много остър завой. В смисъл, подцени колко остър трябваше да бъде този завой. Но нашата хундичка се справи до някъде. Защото нямахме проблеми с недозавиване и така нататък. Оу, бой! Това беше един от солидните стълбове, мамка му, в смисъл това беше гадно. И мерси Need for Speed, че ме спална точно пред него отново и сега съм на 7 позиция, късмет да ги настигна. Защото всички са толкова напред, никакъв шанс да ги настигна. И това е 23-ти чекпоинт, сериозно ли? Не! Окей, вече ти внимавам с стълбовете, обещавам. Но моля да задмина тези на завоя за малко. Добре, това не беше никак добре. Мамка му. Окей, сега ще пробваме още едно състезание и смисъл капака на колата ми е огънат. Брутално огънат. Заради заблъсъка, който претърпяхме преди малко. Да, искам да изпробвам тази кола в планина. Тъй нещо ми подсказва, че това ще е една наистина добра спринт кола за изпланината.
съм на първо място. Как може? Смисъл, за пръв път не съм на последно място в тази игра. Най-после. Най-после боговете на Need for Speed се смелиха над мен. И просто за това ви говоря. Дрифт когато ви трябва, грип когато ви трябва. В смисъл, това са едни много интересни настройки на тази Honda NSX. Когато по принцип трябва да е по-скоро грипова кола, тъй като има среден двигател, което я прави изключително балансирана. И включително с разпределението на теглото. И това Porsche просто прелетя пред мен. Со, между мантинелата и мен нямаш достатъчно място. Не знам просто как той мина, но е факт, че го направи. Ако може и да променя нещо от тази кола, всъщност ще да бъде нитрото. На тази кола не и подхожда Time Refill Nitro. В смисъл, вижте колко много дрифтове правим, особено ето тук в планината. Това просто ни забавя. Ако имахме Time Refill Nitro до сега, щял съм на първо място, а не на трето. О, минавам през тунел. Окей, ще замълча. Не, как? Как поделите се бутерязах точно там? Не, пак съм на 6-то място. Мамкъл, днес изобщо не мога да се състезавам. Какво ми става? Тук просто ми трябва Time Refill Nitro. Просто видяхте ли този дрифт? Тази кола не трябва да прави такива неща. Физиките на Need for Speed работят по доста интересен начин. Такива дрифтове трябва да може да прави с S6-тата на Nissan Mazda RX-7, която между другото ще видите много скоро. Тъй като това е една кола, която искам да направя от много време. Това може би една от любимите ми японски коли. Заради този роторен двигател, точно така. Аз съм ротор фенбой. О, идва кръговото. Тук усещам, че започвам да се наваксвам, тъй като има малко повече отворени участъци. Там, където нашата кола просто е в собствена територия. Тъй като това нещо е сравнително лек, в смисъл и в реалния живот това е една изключително лека кола. Нещо от сорта на 1200 кг, ако не се лъжа, може би е малко повече, не съм сигурен. Тъй като този беше двигател тежи. Не зная как, но съм на пета позиция, в смисъл аз през цялото време ли бях на пета позиция, почти никога не гледам тези показатели отстрани. Освен когато не се боря за някоя обиколка, т.е. да поставя рекорд на някоя обиколка, стане още един чекпоинт. Абсурдно настигна тези, които са пред мен. Това беше поредното фейл състезание и се обидих в едно нещо. Днес не мога да карам. Да, вече сме в глутницата, идеално. So, ето тук имаме едно Lamborghini, което след малко ще задминем с лекота. Имаме и GTR-овец. Приятели, направете път на тази Honda NSX. Вече съм почти на трето място. За малко да задминеме този AMG GTS. Добре, може би взимам някой завой прекалено широко. А това не трябва да става особено с такава презавиваща кола. О, не! Отново паднах през мапа! И то докато се блъсна в мантинелата, мамка, но това ме забави супер много. Шибай се, Need for Speed, шибай се, просто е така. Вау, сериозно, смисъл след половин час. Най-после реши да ме пуснеш. Колата ми е просто размазана. Не знам какво падане съм направил, но вижте за какво става въпрос. Смисъл, колата ми е размазана. Наистина размазана. И защо няма да се старая да ги настигнем, смисъл, те вече са на половината мап. Да ви господа, това ще бъде всичко за днешния епизод на Need for Speed. Надявам се той да ви е харесал, въпреки поредното падане от мапа. Къде си ти клипа, абонирайте се и с вас ще се видим следващия път. Чао!